Добре дошли, дами и господа, на сметските избори, където скарата е студена, бирата е топла, кандидатите са повече от избирателите, а процентът надежда е под стайната температура. Ето ги и кандидатите. Гледия! Пак ли вие? Кандидат номер 1. Защо си мислите, че ще спечелите? Подкуби ги всичките! Така да е пукам ми за вас и такива неща. Кандидат номер 2. А вие защо? Така ми казаха. Излагах. Кандидат номер 3. Аз не съм се кандидатирал, просто нямаше къде да седна. Преди да преминем към резултатите, ето малко кадри от гласуващите. Много тежък живота, имам 820 деца, много глад, едвам се изкушам, не фърлим млеко на скарата. Мъжът вчера посрединки мезарник ма кара там да спим под сила. Точно каквото изглежда, но да кажем, че си купувах сланинка. Трагивце, нима ще позволите на човек, който не си споделя сланинката с вас да ви управлява? Да? Абсолютно! Що не? Сега? Имам чезалка за гръб. Дай, какво се стискаш? Добре тогава.